Живо здраво по яка нация! Днес ще отворя една много интересна тема, тъй като много хора имаха интерес и запитвания, така че ще се опитам да бъда максимално точен и ясен на разбираем език. Няма да си говорим за протеин, въпреки че темата е също много приятна, така че някой, ако иска по дадена тема да направя видео, съвети, така нататък, може да пише. Казвам това, което аз съм изпитал, това, което аз през него съм минал, така че мисля, че така е редно и това според мене, което е правилно. Това е лично моя информация, така че днес ще говорим за растежния хормон, ползите от него, разликата с пептидите каква е и дано да ви е полезно. Така, първото и най-важно нещо, растежен хормон по естествен път се отделя от хипофизата по време на дълбок сън и по време на силови тренировки. Затова всеки път давам пример с силовите тренировки, че те са най-добрите за изгаряне на мъзнини, за увеличаване на метаболизма, за изграждане на мускулатура и така нататък. Кардиото също е свързано с това и е много важно, тъй като тренираме органите, така както тренираме с силовите тренировки мускулатурата отвън, така с кардиото тренираме органите, което е съществено значение, тъй като хормони и всичко, което се секретира от нашите органи. Когато обаче вкарваме хормон отвън, най-важното и най-ясното искам първо да уточня за хормона. Когато се вкарва отвънка, той прескача хипофизата и директно се освоява в черния дроб. Истинското нещо, което той активира черния дроб е IGF-1. Инсулиноподобен растежен фактор. Той е най-мощният фактор за растеж. Сам по себе си растежен хормон не прави растежа, а точно това активира IGF-1 от черния дроб. Оттам вече идва възстановяването, по-добър сън, по-добро усвояване на бълтъчините и много по-добра хипертрофия. Благодарение на IGF-1. Запомнете. Нещо много важно, което трябва да знаем, понеже всички се притесняват от растежния хормон, дали той образува тумори. Не, той не образува тумори. Той единствено може да ускори, ако вече има такива тумори в организма ни. Той не може да направи нов такъв. Но всичко е, пак казвам, според дозата прави отровата, да си дойдем на думата за това нещо. Ако вие ползвате растежен хормон прекалено много време с прекалено много единици, говорим над 15-20 единици на ден, тогава естествено, че може да е един ускорител на всичките тия заболявания, които вече са създадени и ги имаме. Затова не е удачно да се ползва растежен хормон за хора, които имат риск към това, за хора, които вече имат туморни образования и така нататък. Но сам по себе си той не може да причини туморни образования и да ги създаде. Най-важното нещо, което запомнете. Другото, което е най-важно нещо за растежния хормон, е количеството, което ще ползваме. Според мен, за обикновен трениращ, ако все пак реши да ползва това, въпреки че за мен няма никакъв смисъл, единствено и само ако има състезателни цели, и то дори при състезателните цели пак не трябва да се надвишава абсолютно дозите, защото златното правило какво е? Както при стероидите, така и при растежния хормон, всичко да е дозирано точно и правилно и най-вече с режим. Добър режим, хормон има добър ефект, положителни действия. Лош режим, храна, тренировки, лоши действия, както на хормона, така и на анаболните стероиди. Затова от 2 до 4 единици са напълно достатъчни, след като се комбинира най-малкото, което е при нас мъжете, базата е тестостерон. С един тестостерон на седмица от 2 до 4 единици има уникален ефект, пак казвам, когато е съобразено с добър режим на храна и най-вече добри тренировки. Защото нека си припомниме кога се отделя растежен хормон по време на сън и по време на силови тренировки. Супер важно е тренировките да са ви адекватни, супер важно храната да ви е адекватна, за да може да задейства и хормона, и отделните препарати. Те не са чудо, те сам по себе си хормон няма да ви направи голям, няма да ви създаде мускул, ако вие сами не го активирате. Пак казвам, активира се от черния дроб, IGF-1,
но за това нещо вие трябва да имате строго определен начин на живот, да се храните балансирано, да тренирате добре, за да може да извлечете всичките ползи на растежния хормон. От 2 до 4 единички са напълно достатъчни, пак казвам, не прекалявайте, няма смисъл. Най-добре вечер преди сън да се взима, тъй като може и подкожно, и мускулно. Аз хората, които работя, им обяснявам как е най-добре, кога е най-добре. Така че, но съм убеден, че при това решима ние на ниво, за да може да активираме абсолютно всички ползи от това. Разликата от пептидите и растежния хормон каква е? Значи пептидите са аминокиселини навързани в верига. След като попаднат в организма, те дават сигнал на мозъка, на дяла, който работи с отделянето на секрецията растежен хормон, дава сигнал на хипофизата да произвеждат по естествен път растежен хормон. Докато, пак казвам, растежен хормон избягва хипофизата, директно действа. Така че това е огромна разлика от двете. И двете си имат положителните страни, естествено, така че, но и двете са свързани, пак казвам, с добър хранителен режим. Дали ще изберете пептид, него трябва да го ползвате много повече време, пак трябва да сте стриктни и така нататък, може да се и комбинират. Дали ще изберете хормон, вие сами избирате, вече тук става въпрос до финансова възможност, тъй като хормона, както знаете, не е особено евтин, но пък действията, когато всичко е съобразено, наистина са уникални. Пептидите са нещо ново, което работят уникално, само че на тях им трябва много повече време. Това е разликата между пептидите и хормона. Пак казвам, пептидите дават сигнал по естествен път да се стимулират жлезите, клетките и да почнат да отделят растежен хормон, както знаете, след 35 годишна възраст. Плюс всичко намаля и тестостерон, и растежен хормон. Пак казвам, всичко е строго индивидуално. И доколко вашите рецептори са добри, могат да възприемат дози и така нататък. Сами виждат, че има организми, които от първия тестостерон могат да получат странични ефекти. Има някои организми, които и след 101-та инжекция им няма нищо, кръвната картина е супер. Затова винаги трябва да имате точни ясни изследвания през определен период, за да виждате къде се намирате, така дозите може да ги регулирате. Но винаги почвайте от малко, абсолютно винаги. Всяко нещо, което е над физиологичната доза, работи уникално. Пак казвам, когато вие тренирате адекватно и се храните адекватно. Така че аз наистина много уважавам растежния хормон. Много е приятен, много е хубав. Особено когато всичко сте си подредили. От 2 до 4 единички напълно са достатъчни за вашия растеж. Значи той подобрява метаболизъм, намаляне на подкожните мазнини, увеличаване на обема на мускулите, увеличаване плътността на костната структура, кожа, кости, коса, абсолютно всичко анти-ейдж терапия подобрява. Когато, пак казвам, сте адекватни. Никога не неглижирайте нещата, не си мислете, че има хапче чудо. Винаги тренирайте отдадено, хранете се дисциплинирано и резултатите ще дойдат. От до 6 месеца може да ползвате растежен хормон, след това може да направите една терапия от 2 месеца и пак да почнете, като винаги почнете от 2-3 единички, не повече като за начало. Може почивката да я правите с пептиди също и както казах, може да комбинирате и няколко вида пептиди заедно с хормона, тогава резултатът е още по-добър. Така че бъдете здрави и нека хипертрофията бъде с нас.